Здрасти, брат! След задълбочен анализ на независими източници стигнах до ето това. Масово мъжете нямат култура на комуникация с другия пол. Нито знаят как да си поискат, нито знаят дори как да не сконфузват дамата. Има някои трикове обаче, които могат да подобрят общата мъжка неадекватност и да не ни е толкова срам при общуване. И като казвам трикове, пичове, нямам предвид да въртите номера. Тук не е идеята да нацакваш другия. Идеята е да се осъществи приятна комуникация, а защо не и нещо друго. Събрал съм в 10 подточки нещата, които според мен смятам за важни и нужни да се прилагат и които жените подсъзнателно харесват. Но преди това, брати и сестри, ако харесвате това видео съдържание, може да ударите едно рамо в Patreon, за да осигурите финансовата независимост на канала. Там съдържание няма да е качвано, защото държа всичко да достига безплатно до вас. Линк отдолу в описанието. Мерси. На 10-то място, трикът, с който подсъзнателно ще се харесате повече. Казвай името и колкото се може по-често. Кой не обича да чува името си? Всеки. Аз от собствен опит знам, че когато в разговор си го чуя, ми става едно такова хубавичко, егоцентризмът ми се включва и съм крайно щастлив. Всичко става по-лично, ти ставаш по-тук и по-сега и по-персонален. Скъсява се мега много дистанцията така. Тук е много важно как ще и запомниш името и дали въобще ще запомниш името и правилно. Ако и запомниш името грешно, не че нещо, но си мисля, че няма да пожънеш най-големия успех в живота си. Аз имам проблем с запомнянето на имената, даже някой път преди среща си ги повтарям на глас. Превантивно. Да, всеки с кусурите си. На 9-то място. Някои хора просто усещат, когато ти излъчваш ниска енергия и когато излъчваш висока енергия. Пробвай да си малко по-експресивен с ръцете и да ги мърдаш. Това ще има ясно послание. Аз не съм пън. Така ще покажеш, че си забъркан и заинтересован от разговор. Тук не е идеята просто да правиш някакви примерни движения като бот на компютърна игра, само и само да осъществяваш нещо. Това смърдането на пръв поглед сигурно ви звучи малко странно и незначително, но само според вас. Ако една жена пред себе си има милионер, който е статичен и скъсан, и с 2 лева в джоба брат-близнак до него, който ръкомаха с ръцете си, много ясно, че тя ще избере второто. Това е защото за жени парите нямат значение. Нали така, юнаци? Много по-важно е той да си мърда ръцете. Да. 8-о място. Ако правиш различни интересни неща, качваш точки определено. Ако караш сноуборд, сърф, участвал си в шах турнири или купчето на Рубик ти е страст и го редиш за една минута, това със сигурност те прави по-любопитен. Защо? Защото жените харесват идентичност. Но нищо от тези неща не трябва да правиш, защото трябва или за да се харесаш на някого. Прави ги за себе си. Най-важните неща и най-големите идеи се раждат, когато мозъкът ти си почива от твоята работа. От мен да знаеш. На 7-о място тук няма да кажа нещо ново, няма да поднеса изненадата на века, но тази подточка, за съжаление, се подценява. Изключително е важно как миришеш. Уау, как ми хрумна даже. Това издава информация за здравето ти. Тоест подсъзнателно, жените разбират, че си в добро здраве, когато миришеш добре. Мъжете на същия принцип подсъзнателно харесват жени с широк ханж, защото това издава добри детеродни функции. Това е благословията на жените, която е тотален магнит за нас мъжете. И както виждате, и двете страни си имат своите инструменти и силни и непознати козове. Та по повод миризмата. Ти не харесваш ли, когато жената ти лъха на... Абе, точно едно женско такова. Според някои проучвания, миризмата ти била даже по-важна от лицето ти. Представяш ли си? Затова си подбери парфюма добре, брато. Очевидно е много по-важен, отколкото си мислиш. Мъжа ги има още един психологически трик да ви хареса една жена и той се крие в днешния спонсор, без който този клип нямаше да бъде възможен. Както и идва Свети Валентина, че и 8 март, аз моментално ще ви улесня с избора на подарък. Магията на българската роза е българска марка за бижута, която предлага луксозни орнаменти и накити за вашата нежна половинка. Винаги съм подкрепял предимно български марки, защото вярвам, че това е начинът благосъстоянието на всички ни да се подобри така. На мен лично
лично ми изпратиха 4 артикула, които неминуемо ще влязат в употреба за предстоящите дамски празници, независимо от това, че съм ерген. Изпратиха ми 2 брошки. Една с 24 каратово позлатяване и сребърна такава. И двете с удобни магнити, за да се закачат на дреха. Да съм честен, при някой повод или подходящ костюм, това би прилегнало и на мъж. Комбинацията от обеци и колиенце е другото нещо, което мисля, че буквално убива рибата. Има ги и в злато, и в по-бюджетен вариант от сребро, но мисля, че за 14 точно няма абсолютно никакъв смисъл да пестите. Прибавяме и факта, че бижутата са от истински растения. Буквално ще държиш истински рози и листа от тях, но позлатени. Артикулите ме кефят, защото са безспорно оригинални, не са излишно помпозни и най-важното, не само защото са ми дали пари, ами че не лъха от тях някаква преструвка, а даже напротив. Листото, което е отличително за марката, ми напомня точно някаква свързаност с природата. Всички бижута идват в луксозна кутия, сертификат за качество, място за изписване на притежателя и не на последно място, мускалче с есенция от розово масло като подарък. Кочо. Момци, току-що ви спестих часове обикаляне по моловете в търсенето на подарък. Задействайте се, че след това позициониране колко бройки ще останат, не ми е ясно. Оставям линк в описанието на 4-те артикула. Благодаря на марката, че застава за творчеството ми и на вас, че подкрепяте българското. На 6-то място. Жените обожават мистерията. Това е един от най-силните ти козове, ако го използваш умело и добре, разбира се. Ако си разкажеш живота на първата среща, мислиш ли, че ще задържиш интерес? А ако си кажеш и майчиното мляко, мислиш ли, че това ще те доближи до нея? Истината е проста, братко. Единственото ти оръжие в тази изключително неравна и несправедлива битка е твоето внимание към нея и неговото количество. Ако спазиш и другите правила и знаеш кога, какво и колко да кажеш, увеличаваш неимоверно шансовете си. Така че, разказвайки всички подробности за живота си, мисля, че няма да е толкова ефектно, даже напротив. Опитвай се да отлагаш финала на историята или просто да спираш на най-интересното. Никога не пиши крайно дълги съобщения и послания, моля. Знам, че допаминът ти те кара да го направиш. Искаш да разкажеш всичко тук и сега и тази жена да ахне и ти да си нейният рицар. Това е грешно обаче и не работи. Трябва да му устоиш, защото просто така се самосаботираш. Просто трябва да се внимава с вниманието. Пети психологически трик, който жените подсъзнателно харесват, това е, когато ти хвалиш други. Ако ти имаш проблем с това, определено нещата не са ти наред. Ако не можеш да кажеш добра дума за някой друг мъж успял в сферата си, какъв мъж си тогава? Така жената си дава сметка по този начин, че ти не си комплексиран. Винаги съм казвал добри думи за талантливите хора в България. Знам, че е страшно изкушаващо да кажеш, че човекът Хикс не става за нищо, особено когато той е направил повече от теб, но запомни едно, приятелю. Винаги ще има някой по-голям от теб, по-красив от теб и по-богат от теб. Това не е състезание с другите. Това е състезание с теб самия. Така или иначе, след 100 години всички около нас ще са мъртви и нищо няма да има значение. Когато ти говориш добре за други, това ще има влияние ти как си прият в разговора. По този начин излъчваш висока енергия. И в нейната глава подсъзнателно идва, че ти самият си такъв, какъвто е и похваления човек. Аз лично много усещам всякакви енергии и когато са негативни срещу мен, моментално си затварям чакри, аури, сетива и въобще не мога да допусна до себе си конкретния човек. Да хвалиш другите е точно обратното на това да си негативен. 4. Никога не питай. Никога. Жената не обича да трябва да решава. Спомням си, даже с една отминала госпожица имах точно този казус. Абе, мъчих се да я принудя тя да реши къде да отидем. Ей така, защото винаги аз решавах и действах. Ей, братко, не става и не става. Затова направо решаваш, без да питаш. Ако ти възрази, разбира се, да натискаш нещо против волята и би била много голяма грешка. Но стане ли дума за решения, за опции и за мислене на неща, най-вероятно няма да го бъде, брато. Казвам ти, може да се озориш доста. А най-вероятно ще се натегнеш. Просто решавай ти. Много просто. Вече влизаме в топ 3. Тук са любимите ми. Трети психологически трик, на който жените не биха устояли. Кажи тайна. Нещо ексклюзивно
и само и единствено за нея. Може дори да не е най-важната тайна в живота ти. Това е обаче един от най-добрите начини ти да скъсиш дистанцията и жената да те приеме за по-близък. По този начин ти ставаш интимен с нея и това веднага те изстрелва в ранг листата, защото те така се чувстват специални и различни от другите хора. Може да започнеш с никога не съм казвал това на друг, но или нещо подобно. И е важно все пак да кажеш нещо недебилно, от което после да не те е срам. Пробвай. Пък да видим. Втори психологически трик, той не е далеч много от акъла по принцип, но имай живот. Твоят живот и твоето развитие са много по-важни от всичко друго и трябва ежедневно да градиш нови и нови познания, за да отваряш нови и нови възможности. Ето така ти ще си по-привлекателен за нея. Нали си даваш сметка колко по-готини пичове има от теб? Или си мислиш, че светът се върти около теб и ти си най-напетият момък? Единственият начин ти да задържиш жена до себе си е като ставаш процент по-добър всеки ден. Ако разбира се искаш умна, красива и вярна жена. Ако искаш някой компромис, да, ти ще имаш компромис на жена. И ти самият ще си компромис. Мъдрите хора ясно са казали. Work hard, play hard. Само не си го татуирай, нали? И на първо място, нашият победител. Всичко проистича само от тази истина. Разбира се. Нека говори. Трябва да слушаш. Ама активно слушане, не да блееш през прозорец. Четох, че са проведени доста изследвания на тази тематика и това е един неопровержим факт. Жените безспорно харесват повече мъже, които могат да слушат. А това е най-активното нещо, което можеш да направиш с нея. Има ли нужда да казвам нещо повече по темата? Мисля, че не. Приятели, това бяха 10 психологически трика, с които жените биха ви харесали повече. Оставете в коментар под видеото някой друг трик, който вие знаете и аз съм пропуснал. А ако клипът ви е харесал, може да се абонирате за канала ми, като цъкнете subscribe и една камбанка до него. И ако мога само да си позволя една последна 11-та подточка, точно 4 изречения. Бъди мъж, не се жалвай, не бъди жертва, никой не ти е длъжен. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кер.